най-лесни. Обяснявате какво е пас 1, пас 2 и пас 3. Въведете го вътре, дайте му двата въпроса, павката си с група с Цеци, Венци и Луджай. Така, аз имам въпрос. Какво ни помага тогава тоя пас едно? За какво го учим тоя пас едно? И според мен, значи пас едно било пас зад линията на защитника, пас две било в линията на защитника и пас три бил под линията на защитника. Е, окей, само че от друга страна седи и си мисля, какво помага това на футболистите.